Природата не само я виждаме с очите, а съзнаваме с ума и усещаме със сърцата. Когато потънем във вековните гори, сърцето ни усеща, че сме у дома. А умът стои на щрек, защото красотата дебне след всеки завой на пътеката. А и пътека да няма, сетивата ни знаят на къде да ни водят. Един от най-удовлетворяващите начини да се насладите на дивата природа е с добра компания. И каква по-добра компания от съмишленици по кауза, хора, които обичат и уважават дивата природа във всичките й форми. Точно това е ежегодния Wildlife събор в Карашка къща, село Селище. Инициативата има за цел да изследва възможностите за фотолов и наблюдение на диви животни в Стара планина. Целта е да се съберат на едно място хора, свързани с фотографията на диви животни, наблюдението на фауната и въобще ентусиасти с отношение към природата и нейните обитатели. Съборът има нестандартен формат. Той, точно както природата, се опитва да създаде атмосфера, която засяга всички човешки сетива. Може да се впуснете визуално в изследването на естествените обитатели на Централен Балкан. Може да опитате вкусна и чиста местна храна. Може да се включите в лекции и споделяне на опит от различни организации. Да се срещнете с добрия опит на Спасителния център за диви животни Зелени Балкани. Да чуете гласът на ранената природа. Или да чуете за завръщането на ловния сокол в България. Може да се потопите в разнообразни форми на изкуство, защото събитието дава поле и на различни визуални артисти. Но най-вече, може да се потопите в местната природа и да, за няколко дни да заживеете сред природата. Да чувате шума на листата при всяка стъпка, да вдишвате смело дъхът на планината, да видите наживо благороден елен и кафява мечка, да снимате, да пробвате нова фотографска техника и да споделите опит с други фотографи. И после да видите творбите си в специална изложба, която показва най-интересните мигове, уловени от участниците. Wildlife съборът е това събитие, което ви помага да видите природата не само с очите си, но да я съзнаете, да я усетите, да я изживеете.